Влизат в сила новите търговски мита в размер на 25% върху стоки от Съединените щати, внасяни в Европейския съюз. Мярката трябваше да бъде приложена от 1 юли, но Брюксел реши да ускори процедурата. Ударът срещу американските продукти е в отговор на решението на американския президент Доналд Тръмп да наложи тарифи на алуминия и стоманата, идващи от Европейския съюз. То влезе в сила в началото на юни. Стоки на стойност близо 6,4 милиарда евро, колкото е вносът на алуминия и стомана от Европа към Съединените щати, вече са облагани с съответно 10% и 25% мита. Ответната мярка е за продукти от Съединените щати на стойност близо 3 милиарда евро. Те са различни категории, включващи стоки от метали, както и хранителни продукти, алкохол, дрехи и моторни превозни средства. Бърбан уиски, фъстъчено масло, мотори Харли Дейвидсън и портокалови сокове са сред включените в списъка продукти. Мерките са в съответствие с правилата на Световната търговска организация, съобщиха по-рано от Европейската комисия. Еврокомисарят за търговията Сесилия Малмстрём обяви, че Европейския съюз не иска да изпада в тази позиция, но едностранното и неоправдано решение на Вашингтон е оставило Брюксел без избор. Притесняваме се, че страните действат извън законите, които заедно създадохме в Световната търговска организация. Опитваме се да работим заедно с партньори като Нова Зеландия, например, за да видим как да създадем новите правила в организацията, защото тя ни служи добре. Малмстрём изяви готовност от страна на Европа да се прекрати прилагането на мерките, ако Доналд Тръмп оттегли наложените мита. Преди дни Турция също наложи вносни тарифи върху над 20 американски продукта на обща стойност 267 милиона долара, внасяни в Турция и възлизащи на 1,8 милиарда долара.